има послание към вас. А то се намира в Исаия 41 глава 10 стих. Бог казва следното: не бой се, защото аз съм с теб. Не се ужасявай, защото аз съм твоя Бог. Ще те укрепя, да, ще ти помогна, да, ще те подпря с правилната си десница. Какво по-силно послание от това? Кой може да ти даде тази увереност и тази подкрепа, освен Бог? В света няма как да я намерим. Не трябва да се притесняваме за нищо в живота ни. Да, ще имаме изпитания, ще имаме трудни моменти в живота, но Бог казва: не се ужасявай, не се притеснявай, защото аз съм с теб. Трябва да сме спокойни и да вярваме, че имаме един велик Бог, който е над нещата. Когато имаме Бог, ние имаме всичко. Бъдете живи, здрави и благословени. Здравейте на всички, мир вам на всички брати и сестри и приятели. Пожелавам на всеки да има увереност, сигурност и надежда в Господа. Защото на този свят има много несигурност, много страх и много притеснение. Днеска ние всички хора сме напрегнати, отчаяни, стресирани и депресирани. Това е защото не търсим Господа. Това е защото не вярваме в Господа. Това е защото не искаме да слушаме за Него. Но искате ли да разберете какво Той има да ни каже? И на вас, и на мен, и на всички. Чуйте какво Бог казва в Словото във връзка с този въпрос. Защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, на любов и себевладение. Чухте ли какво казва Господ? Това го казва в Новия Завет, в посланието на апостол Павел към 2 Тимотей 1 глава 7 стих. Това е голямото обещание, голямата сигурност и надежда. Защото Той ни дава такава сила, за да не се страхуваме от нищо. Такова владение, че да бъдем зависими единствено от Него. И другото, такъв сигурен дух, че да не се страхуваме от всеки дух, който има в нас. Божият дух е мир, любов и живот. Затова бъдете в този дух, живейте в него, защото Той е този, който ще ни спаси и ще ни запечата и този свят и във вечността. Амин. В Библията има една история, която мен лично много ме насърчава, когато изпадна в труден момент. Историята се намира в 4 царе, 6 глава. Там историята се разказва за една армия, една войска, която напада Елисей. Той е самичък с неговият слуга. Неговият слуга се паникьосва, започва да се плаши. Какво ще правим сега срещу цялата тази войска? Тогава Елисей се моли на Господ да отвори очите му и му казва в 16 стих: не бой се, защото онези, които са с нас, важат повече от онези, които са с тях. Това е Божият призив към теб тази. Не бой се, защото цялото небе е на твоето разположение. Имаш цялата небесна войска на твоя страна. Не бой се, защото онези, които са с теб, са повече от онези, които са тук. За да разберете по-ясно, че Исус е на ваша страна, въпреки всичко, ще ви прочита 2 стиха преди да приключим. И първият стих се намира в първото послание на Петър, 5 глава, 7 стих. И всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Независимо дали имаме скърби, дали имаме изпитания, дали преживяваме трудности, дали сме болни от някаква болест, Бог се грижи за нас и стихът го казва много ясно. Вторият стих, който ще прочита, се намира в Деяния на апостолите, 2 глава, 21 стих. И всеки, който призове името Господне, Господне ще се спаси. Независимо дали имаме скърби, дали имаме страдания или някаква неизлечима болест, просто трябва да призовем името Господне.
да го призовем и Бог няма да ни обърне гръб, защото ние сме Негови деца. Той казва: вън от мене няма добро за вас. Ние трябва да го разберем напълно, да го търсим с цялото си сърце и Той ще направи чудо в нашите животи. Амин.